Още веднъж добър вечер, колеги. Много се радвам да ви видя. Надявам се, че сте в добра кондиция, здравословна и всякаква. Благодаря на фирмата, която ме покани да ви представя не само резултатите от лечението с продуктовата серия Биопон, но и все пак да дискутираме някои проблеми, касаещи съвременната диагностика и лечение на синдрома на разразеното черво. Добре познато състояние от много-много години, старите терапевти го наричаха спастичен колит. Към 80-те години колон иритабиле, после се разбра, че не е само в колона проблема, иритабъл баул синдром и дали по-правилният превод е синдром на дразнилото и разразено черво. Това едва ли има голямо значение, в нашите МКБ-та го има като синдром на разразеното черво. Най-често диагностичното функционално гастроинтестинално заболяване или състояние с промени в клиничен ход, широк спектър на гастроинтестинални и екстра гастроинтестинални симптоми, хронично заболяване, но с добра прогноза и без повишена смъртност за сравнение с общата популация. Пациентите често претърпяват ненужни оперативни интервенции. Много теории има за етиологията и патогенезата. В основата е нарушената регулация на уста, мозък, черво. Нарушение в гастроинтесталния мотилитет, така наречения моторен мигриш комплекс. Повишена висцерална перцепция. Това е нещо, което има изключително значение, малко по-натам ще кажем за него. Нарушено серотониново сигнализиране. Знаете, че част от случаите на IBS са в резултат на остър инфекциозен процес. Редица микроорганизми, в това число и кампилобактера, добре познати ни шигели, салмонели, синтезират един цитолетален токсин, към който се образуват антитела, които атакуват и винкулина на тази инжъкшън, на което води до повишена пермеабилитет и оттам ексесивно навлизане на ингредиенти от лумена към интенсивната мукоза, като викат възпаление, което също след малко ще дискутираме. Това, разбира се, води до хронифициране и персистиране на клиничните чревни прояви след остра инфекция. Този синдром е състояние, което привлича силно обществено, медицинско и медийно внимание. Спомняте се, на последната конференция голяма част от симпозиумите бяха посветени на него. Висока частота до 25% влияние върху икономиката, влияние върху здравноосигурителните системи заради честото използване на болнични, отсъствие от работа, нарушена производителност. Значително нарушава качество на живот при някои от пациентите с IBS. Липсва точна дефиниция, функционално и органично това заболяване, все още отворен проблема. Какви трябва да са терапевтичните стратегии? Това са проблеми, все още не съвсем решени, за които се занимава цяла една фондация. Римската. В следващите минути, колеги, ще разгледаме накратко сравнително новите критерии РИМ 4. Ще кажем няколко думи за съвременната диагностика, за няколко думи за постинфекциозни IBS и разбира се, ще дадем тежест на терапията с фибри, псилиум, пребиотици и ензими, нещо за което сме тук, благодаря на нашите любезни домакини. Няма как да не споменем и други терапевтични методи и накрая ще споделя и нашия клиничен опит. Критерии РИМ 4, лятото на 2016-та. Рецидивираща коремна болка в средно поне един ден в седмицата през последните 3 месеца, свързана с две или повече от изброените по-долу, свързана с дефекация, свързана с промяна в частота на изхожданията, свързана с промяна в формата на изпражненията. Критериите трябва да са изпълнени за последните 3 месеца с симптоматично начало най-малко 6 месеца преди диагностицирането. Така, Рома 3 versus Рома 4. Функционални гастроинтестинални разстройства Рома 3 постулира са заменени с разстройство на взаимодействието черво-мозък. Най-важното, което след малко ще убедите, вие вече го знаете, вече година и няколко месеца са валидни тези критерии, понятието дискомфорт е заменено с болка. Честотата на болката е 3 пъти месечно, заменено вече с веднъж седмично, не е нужно болката и промяната на дефекацията да започне едновременно да са свързани. Болка обличава се след дефекация, за мен от болка свърза с дефекация. За мен, колеги, най-голямата промяна е тук. Дискомфорт, за мен от болка. Иначе другите неща доста приличат на Рома 3. Какво произхожда от всичко това?
Това е едно проучване на Паулсон, който аз имах удоволствието да слушам лично на конференцията, на WEC в Виена, което беше. Тогава се представиха за първ път тези данни, които в последствие бяха и публикувани. Виждате една доста така голяма извадка от над 6000 пациента в три от най-развитите във всеко едно отношение страни, икономически, социално, здравни и прочее, Съединените щати, Обединеното кралство и Канада. Рим 3 критериите покриват около 11%. Рим 4 обаче, заради замяната на понятието дискомфорт с болка, критериите водят до спадане почти двойно в Канада и с над 40% в другите две страни. Разбира се, вижда там статистика, че не е сигнификант на разликата. Това в случай едва няма толкова значение, но това създава потенциални проблеми. Поне 40% от пациенти, които отговарят на Рим 3, не отговарят на Рим 4 поради липса на болка. По-ниска честота, липса на връзка между болка и дефекация, но качеството на живот на тези хора също е намалено. Те също страдат. И тогава какво имат те сега? Какво се случва с тая група? Имат функционално чревно заболяване, което обаче не е IBS. От това, ако се замислиме, проистичат и други проблеми. Сега ние, ако трябва да сме съвсем екзактни и приемаме тези пациенти по 71-а клинична пътека, те не отговарят на Рим 4, значи няма да имат IBS, тези, които нямат болка. Тогава като какви ще бъдат това, аз лично не се надявам да отговоря. Във всички случаи остава открит този въпрос за групата пациенти, които не отговарят на Рим 4, отговарят на Рим 3 и които имат функционален чревен проблем. Така. Съвременната диагностика на IBS много можем да говорим тук, но тук большинството от вас са опитни лекари, добре запознати с тези неща. В някои случаи може наистина да бъде истинско предизвикателство. Тук е написано липса на биомаркер, позитивен биомаркер няма, негативен има, ще го говорим след малко, но всъщност кое ли заболяване има пък точен позитивен биомаркер, който да 100% посадило, такъв няма. Повече биомаркери не са болестно специфични, за съжаление. Сега, младото поколение от към Западна Европа повече напоследък са привърженици на така наречената позитивна или получителна диагностика. Липса на алармиращи симптоми, покриването на Рим 3 критериите, преди 3 сега 4, се твърди, че в 98% от случаите можем да бъдем сигурни, че пациента има IBS. Съсловието не възприема напоследък широко диагнозата на изключване. Най-вече поради редица нужни колоскопии. Аз не толкова, че съм от по-старото поколение, още ми е трудно да си представя в повечето случаи, особено при пациенти над определена възраст, че ще поставим диагнозата без колоноскопия, но въпрос на виждане. Фекалният калпротектин, нещо към което аз съм особено чувствителен, тъй като при 10 години го въведох, моята дисертация на тази тема, това е един сериозен негативен предиктор. В смисъл, нормалният калпротектин, не отсъствието, калпротектин винаги има. Но нормалните стойности, наред с липсата на алармиращи критерии и отговарянето на Рим 3 или Рим 4 на критериите, в много висок процент от случаите може да се каже, че пациента има функционално заболяване, че има IBS. Този процент според мен достига наистина реално до 97-98, в никой случай не до 100. Има подводни камъни, ще говорим след малко и за тях. Този алгоритъм, вие си го гледайте, аз ще свърна по-важните неща, защото естествено, че за да поставим диагнозата, пациента трябва да покрива критериите, случая Рим 4, че всички случаи, когато има алармиращи симптоми, ние трябва да бъдем внимателни, да отидем на една много широка диференциална диагноза. Това са неоспорими факти. Те обаче не винаги ще ни отхвърлят диагнозата. Пациентът може над 40 години има хемовидално край, пак да има IBS. От която в параклиниката аз задължително бих поставил калпротектина по-нагоре, казах вече защо. И във всички случаи, когато имаме съмнение за например, глутенова ентеропатия, една велика имитатор на гастроентерита, пациентът трябва да отиде на скрининг. Сега къде? На скрининг, разбира се, за антитела, анти-ТТГ. Сега къде можем да сбъркаме?
Микроскопския колите редко заболява. Тези от вас, които работят тая патология, са се убедили в това, аз се убедих също. При упорито търся за последните 5 години 5 болни в ИСУЛО. Аз съм открил още толкова да са от Пенчев, нищо работа. Мала абсорбцията на жлъчни киселини, там горе в дясно до силиак дизиз, дето е, не е рутинно изследване в България това. Разбира се, тук са написани някои екзотики, като ТТА, ФА и прочее. Но, най-големият подводен камък според мен, колеги, са синдромите, синдромите на въглехидратна мала абсорбция. В частност, лактазният дефицит, респективно лактозна мала абсорбция и фруктозната мала абсорбция. Защо? Това са често състояния в българската популация. Не е вярно, че няма получвания, има. Преди години още сме правили, разбира се, при една кохолта, която сега отговаря на това, което ние наричаме постинфекциозен IBS. Направен с 50 грама млечна захар, близо 2/3 от пациентите дават. Ранната честота не е толкова забавена, тя е по-ниска, още повече 50 грама лактоза отговаря на прием на над литър прясно мляко. Съмнявам се някой тук зала да ни пие наведнъж 1 литър прясно мляко, аз мисля, че на нашата възраст не. Също... Да, ами, Тони, българското население, възрастното в България не пие много мляко, да знаеш, аз съм правил такива... така или иначе обаче, също важи и за фруктозни интолеранс. Тук може много да сбъркаме, защото това са заболявания, състояния, които в процентност става въпрос за голям процент. Поне 30-40% в България има лактозна мала абсорбция, не интолеранс. Интолеранс е друго. Интолеранс е тогава, когато пациента не резорбира добре млечна захар, но реагира с клинична картина. Това е по-малък процент. Вариантите са два. Пациента въобще да няма IBS. Повярвайте ми, аз съм имал такива пациенти, защото в ИСУ знаете, че има апаратура, има даже два апарата за дихателен тест. Абсолютно IBS симптоматика, дори Рим 4 покрива, защото има и болка. Когато се направят тези тестове, се оказва, че има лактозен интолеранс. И ако ние не пиеме така манифестно прясно мляко, в последните години в супермаркет има изобилие на всякакви продукти, които съдържат лактоза. И то не е в малко количество. И има опасност тази наша пациентка или пациент в един прием да получи количество лактоза, което е над това, което тя може да усвои. И следва абсолютна IBS симптоматика. Също зависи, също се случи при фруктозата, при фруктозната мала абсорбция. Другия вариант е тези пациенти да си имат и IBS, и фруктозна мала абсорбция, тогава съответните диетични ограничения също са много важни. Другите неща ги знаете. Няколко думи за постинфекциозни IBS. Все повече доказателства има, че възниква част от случаите на IBS в резултат на остър инфекциозен процес. Наши проучвания показват, че с пациентите, които сме изследвали, включително и с биопсии, с калпротектин, до 44% от пациентите с IBS в България, публикувано и виждате къде, имат хистологично low-grade възпаление, което рефлектира и в покачени стойности на калпротектина. Това мотивира чисто патогенетично лечението с един от продуктите, с които след малко ще говорим. Така, стигнахме до терапията. Сега, колеги, изключително важно според мен е пациента да бъде информиран за състоянието, което се намира. Ние имаме малко време, обикновено този разговор го пропускаме, но когато изписваме пациента, особено от клиниката, когато той има направени изследвания, ние му дължим едно 10 минути разговор, макар че лошото, че тези пациенти, много от тях са доста приказливи и доста полилични, но все пак пациента трябва да знае, че това е заболяване, което общо взето има положена прогноза, че не застрашава живота му, да бъде мотивиран за една позитивност. Всичко това рефлектира физическа активност, диета и разбира се всички тези неща, които виждаме на слайда пред вас. Естествено, че стигаме до медикаментозно лечение. Много добре знаете, че то за съжаление много често е подложено на неуспех. Но такива са фактите. Отиваме по-напред. Точно за това, за което сме се събрали сега. Така, терапия на IBS с фибри,
пребиотици, пробиотици и ензими. Псилиум или екстракта от живовляк. Редица проучвания, които виждате тук и които, както вие са от повече от 30 години някои от тях, показват, че псилиума омекотява фетиса, увеличава частотата на дефекациите, понижава транзита през червото, през червото и има ефект при пациенти с хронична констипация. Виждате тук и цифрите. Освен това, проучване показва, че намалява и коремната болка логично и дискомфорт, след като човек се облегчава редовно. Пребиотици. Следваща съставка в продуктовата гама на нашите любезни домакини, в продукти на Биопром. Консумацията на тези транс, те са не само галактоа, ами са и глюко и особено фруктолигозахариди, специфично стимулира чревните бифидобактери при пациенти с IBS и ефективно повлиява симптоматиката. Това са факти, които знаем. Инулина е един от най-честите пробиотици, той е фруктолигозахарид. Одобрява сам по себе си констипацията. В много хлябове го слагат, подобрява вкуса. Сами по себе си обаче, само пребиотици, едва ли можем да разчитаме само на тях. Тук само искам да ви обърнем с три изречения, особено като по-нататък, ако има в слайдовете на фирмата фруктолигозахариди, не се плашете от думата фрукт. Това са фруктозни остатъци, между 3 и 10, но накрая на тях има една глюкоза. Връзката между глюкозния и фруктозния атом на водорода е бета връзка, не алфа. В човешко знем няма ензим, който разгражда. Тя се разгражда само и изключително от някои бактерии, като бифидобактериите, които служат за храна. Значи няма да се плашите, че тия фруктозни остатъци могат да отидат и да стане примерно нещо на човек на черния водород, да речем. Такива опасности няма. И както добре знаете, напоследък всички подобни препарати, както са и на нашите домакини от Валмарк, де-факто са симбиотици. Комбинация между про- и пребиотик. И ето тук е написано бифидобактерия, за който казахме, заедно с един късоверижен олигозахариден пребиотик, увеличава частотата на дефекация при пациенти с IBS-C, като получава коремна болка и подуване, цитирани се съответните автори. За пробиотици аз мисля, че много-много сме говорили на различни събития. Нека само да маркираме техните доказани факти във времето, много години назад. Инхибиране на адхезията към епитела на инвазивните патогени, ерадикация на микробните причинители, стимулиране на клетъчния търновър, действително доказано индуциране на антиинфламаторни цитокини и намаляване на проинфламаторните. Това нещо създава имунен толеранс към микробиотата. Такива изследвания, между другото, има правени от нас в България, от нашия колектив, колектива на Иван Алилски, разбира се, други. Стимулират фагоцитарната способност и ред други неща, които са ви добре и добре познати. Така, при пациенти с постинфекциозен IBS категорично е доказано, че намаляват възпитателната активност, което рефлектира в намаляване на стойност на капротектина и редукция или дори изчезване на клиничната симптоматика. Ерго пробиотици действат не само в лумена, а и тези неща, които говорихме, имунни механизми. Така, един въпрос, който много се дискутира, тук е последната точка. Дали монобактериални или полибактериални пробиотици? Не е решен този въпрос. Едни са така за, други са против. Има доста нерешени въпроси относно медицинските ползи там. Сахаромицес буларди, това е дожда, знаете, широко използвано в лица пробиотични препарати, абсолютно с доказан ефект, с много проучвания за него, не само в случаите с IBS и постинфекциозна, ами и при антибиотик асоциирана диария, при остри диарии и прочее. Така, приложението на храносмилателните ензими при пациентите с IBS е често, до каква степен на патогенетично мотивирано. Има данни, че след остра гастрит може да възникне синдром на малабсорбция. Там, разбира се, нещата не са толкова флумена, колкото на ниво ентероцити.
Но пациенти, които не отговарят на РИМ-3 критериите, на РИМ-4, пък отговарят на РИМ-3, които също страдат и имат такъв дискомфорт, хайде да не е болка, също с нарушено качество, оверлап с други заболявания. Има тук проучвания, които виждат, че включването на панкреасни ензими подобряват храносмилата абсорбцията и подпомагат подобряването на вторични симптоми на подуване. Аз съм много силно съгласен ето с тази точка. Между хората с IBS има и такива, които обичат да си хапват, които приемат по-високо калорийна храна. Добре известно е, че всички ензими в човешкото организъм, които нещо разграждат, имат лимит, имат капацитет. Надхвърлянето на този капацитет по принципа на добрата българска поговорка, че прекаления светец на Бога не е драг, води до проблеми. Именно там аз лично виждам идеята и мотивирането да се включват такива ензими в пробиотичните и симбиотичните коктейли, които ни представя фирмата. И виждате, отново тук са цитирани редица проучвания за благоприятния ефект на тези комбинации. Отиваме по същество. Вие всички, предполагам, вече доста добре познавате продуктовата гама на Valmark от серията Biopron IV Symbio. Червения с ензими, зеления с фибри и синия с сахаромицес буларди. Така, по няколко думи за самите тях. Тази комбинация, която е за констипация, виждате, съдържа един така голям коктейл от най-често използваните лактобацили, бифидобактерии, стрептококус, термофилус. Това са най-често използваните щамове въобще, когато се правят по-биоти комбинации. Като към всичко това е добавено псилиум, хуска, за който говорихме, и пребиотика и новин, фруктолигозахарид. Това за мен е така лично много иновативно решение, защото аз лично за себе си признавам, нали така нескромно казвам, че разбирам от лечение с повече, много отдавна се занимавам с това, работя предимно чревна патология, но както аз и както и колегите около мен, аз си мисля, че ние дълго време, назад във времето, сякаш пробиотиците ги използваха повече за лечение на диариите. После инфекциозни IBS-и, антибиотик асоциирана диария, особено остри диарии, пробиотик. Лично някакси констипацията оставаше на заден план. Аз лично съм виждал пациенти, които казват, абе, знаеш, аз пия пробиотик и хода по-редовно. Всичко това абсолютно си има своето обяснение. Модифицирането на чревната флора от редовния прием на пробиотични щамове неминуемо има позитивен ефект. Тук тази комбинация с псилиума и с инулина очевидно е много сполучлива и след малко ще се опитам да ви докажа това. Сега, този биопром, който се предлага при пациенти с диария, виждате, тук са по-малко щамовете. Лактобацилус ацидофилус и рамнозус. Това са обаче като ще може би най-така изследваните и добре познати щамове, за които има и много проучване в световен щаб, само като щамове, не като част от някакъв пробиотик с доказан ефект на модулиране на имунния отговор, това, което преди малко казвахме. И добавката към всичко това на сахаромицес буларди на тези дрожди, правят една добра комбинация, която е очаквано да бъде ефективна. И третия продукт, който е с ензимите, виждате, те са в доста ниско количество, иначе пак такъв коктейл. Идеята тук е модификация на бактериалната флора с евентуално подпомагане на храносмилането при определени случаи. Сега, няма как, колеги, да не кажем няколко думи и за другите терапии за IBS. То през тях ще минеме така само като една разходка, тъй като това са добре известни факти. Знаете, лоперамида от кога се използва, бисмута още, но най-старите медикаменти за лечение на диарията е бисмута, вече сега под други модерни форми, опиоидите, хистамин 3, рецепторните блокери. Във всички случаи, когато имаме по-тежка диария, особено при бактериален свръхрастеж, идват в съображение антибиотиците и то виждате кои. 4 квинолоните, метронидазол и рифаксимин, за който след малко ще кажа още няколко думи, който, за съжаление, го нямаме в България.
При констипация, като че ли ето тези неща ни са в първа ръка, нали? Лаксативи, лактулоза, дофалака толкова са популярни, фибрите, ето го пак, рифаксимина и различни по-нови лекарства, действащи върху коринните канали, наистина, гуанилат, циклазата и прочее. По-малко познати и по-малко опит имаме с тях. При болката, като започнем от най-банални неща, като ментовото масло и стигнем до линаколотида и SSRI, при подуването използваме какво ли не дегазини, въобще нещо, което следва симетикон, псилиум, ензимите и пак рифаксимина, понеже на трите места го писахме рифаксимина, да ви кажа каква е идеята на този рефлексин, който ние малко опит имаме с него. Аз имам някакъв опит, защото лекувам с него, като си го купат хората. Не знам, повечето от вас може би знаят, но това не всички знаят, че всъщност между 15 и 30% от хората в световен мащаб съдържат в чревата си флора един метанобреве бактерии. Метанобреве бактериум Смит. Това е бактерий, който 4 водородни катиона ги залепва за един въглерод и прави какво? Метан. Метана създава много проблеми в чревната, в гастроинтестиналния тракт на човека. Той може да се издишва, но не като водород. Нашите апарати, с които правим дихателен тест, не улавят метана, но той би могъл. Метан е основно, колкото и странно да ви струва това, е основна причина за констипацията. Особено при пациенти с IBS. Понижаването на метана по някакъв начин води до абсолютно достоверно подобрение на тези неща. И рифаксимина, бивайки един полусинтетичен, нерезорбируем антибиотик, убивайки този метано продуциращ бактерии, води до много добри ефекти. И сега, ако позволите, се поглеждам часовника, за да не ви стана досаден, но аз обследно с такава времето включвам, да покажем нашия клиничен опит. Целта на нашето време беше да установим влиянието на продуктовата серия Биопрон при пациенти с IBS. Аз поех този регламент пред фирмата, някъде около конгреса, който беше, пардон, конференцията по гастроентерологи, значи говорим за време около 4 месеца назад. За това време в рубриката IBS ни успях да изпълна, успяхме, правилно да се каже, тази репрезентативна извадка от 15 пациенти, които за да дадат се някаква представителност, те поддържат на стическа обработка. С 4-5 човека не можем да кажем това. Какво виждаме? Повече жени, виждаме младата възраст, обичайни неща, задължително да покриват рим 4 критериите, задължително да имат негативна колоноскопия, някои от които имаха външна такава, може би тук през хора, които са правили на такива пациенти, не съм я повтарял, доверявал съм се, защото част от тези пациенти бяха амбулаторни. Разбира се, микробиология също и външна да е негативна. И тук да има един обективен фактор, който да следим, това е калпротектина. Естествено, сме изключили пациенти, които пият антибиотици или нестероиди. И с ги лекувахме с биопрон дожди, като една монотерапия за един месец, два пъти по едно, капсулка на ден, комплайенса е добър, два пъти го взимат с малко вода и така. Какво получихме като резултати? Естествено, че всички са имали диария и болка, иначе не би трябвало да ги включи в проучването, ако не са имали. След лечението, както виждате, от тези 15, само 3 продължиха да имат диария, 5 болка. Това е обяснимо. Аз съм го наблюдавал и при други подобни проучвания. Диарията се повлиява по-бързо, ясни са патологични механизми, болката има малко по-сложен патологичен механизм и подобрението не е така бързо там. Може би това би мотивирало комбинация и с евентуално някакъв спазмолитик. Виждате и средните стойности на калпротектина, които от над 150 средно. В България знаете, че е прието за норма въз основа на моята дисертация, градус от 70. Се нормализират. Те да лекувам констипацията с пробиотици. Но тук отново казваме, тази комбинация между пробиотиците, псилиума и фруктолигозахаридния пребиотик, очевидно ефектът е доста добър, защото виждате и на слайда. 13 от тези 15 нормализираха дефекацията или поне отиде, поне на 4-5 веднъж, един път на 2 дни. Отчели сме го като ефект. Тук сме отчитали. Има, няма ефект, не степено. Подобни резултати, колеги, при болката. Така,
И съответно това е изводите. 87% това е висок процент на повлияване на симптоматиката. Сега тук не сме имали обективен критерий, освен думата на пациента, че се е повлиял. Сега, колкото до препарата с ензими, за съжаление не можахме да съберем към днешна дата достатъчно пациенти, но виждате какви са включени тези, които наговарят на РИН 4, на РИН 3, като монотерапия подобрява симптоматиката. Аз лично останах с впечатление, че препаратът е много популярен сред джипитата. Или те знам, може би в аптеките. Много хора идват, които са го пили, с добър ефект, но някой казва, аз все пак искам да си направя колоноскопия. Негово право в крайна сметка. Много хора страдат от канцерофобия. Според мен е по-добре три ненужни колоскопии да направим, отколкото да изпуснем някъде нещо, което можем да помогнем. Ориентираме се към приключването, тъй като аз бях обещал около половин час. Какво може да кажем? Че с едновешен прием на Билпром ние регистрираме съществена положителна промяна в самочувствието на пациента и по субективни показатели. В заключение, продуктовата серия на Билпром подобрява симптоматиката при пациенти с IBS. Билпромът с дрожди намалява възпалението при постинфекционен IBS, което рефлектира и намалява стойност на калпротектина. И Билпромът като цяло оказва положително влияние върху качеството на живот. Може са допълнителни клинични данни като цяло. Ние все още не знаем какво става в последствие тези болни. Ние отчитаме ефекта след един месец. Колко време трябва да се лекуват тези болни? Какво става с тях след това? Необходими ли са повторни курсове? Това са още не съвсем решени проблеми в световен мащаб. Аз лично знам какво става с някои болни, защото съм последявал. Не говоря за Билпром по принцип. Но тези неща не са решени в световен мащаб. Естествено да сме ги решили и ние. Като цяло, моето лично наблюдение, като гастроентеролог с така доста голям стаж и като човек, занимаващ се с напоследък, да кажа, изцяло, изключително с черна патология, мога да кажа, че са добри. Аз лично препоръчвам така на уважаемата аудитория използването на този препарат. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси, веднага отговарям, ще се